В кравето мляко има протеин, който е подходящ само единствено за телетата, тъй като го кара да увеличи теглото си до 4 пъти. В млякото има много питателни вещества, които подхождат само единствено за телето. Всички си мислят, че млякото прави костите здрави. Всъщност, употребявайки много калций, вие калцифицирате органите си и понякога това води до смърт. В световната литература няма един случай на дефицит на калций. Такова заболяване не съществува. Милиони хора не употребяват животински продукти и живеят до дълбока старост. Продукти с високо съдържание на холестерол и мазнини предизвикват болести като диабет, инсулт, рак на дебелото черво, рак на гърдата. Хората развиват много силна зависимост към млечни продукти. Замисляли ли сте се някога как се произвежда млякото? Процесът изобщо не е безобиден. Животните живеят в ужасни условия. Производителите тъпчат храната им с антибиотици. Освен това, мастита е често срещано заболяване при кравите. Болните крави ги смиват на кайма, след това с тази кайма хранят здравите крави. Производството на мляко не е розов свят с детски картинки. В кравето мляко има гной, кръв и антибиотици. Изследвания доказват, че тези, които употребяват често млечни продукти, може да се разболят от остеопороза. Млечната индустрия ви е убедила. Млякото на носорози е за носорози. Млякото на кучета е за кученца. Млякото на котките е за котенцата. А млякото на кравата е за човека. Пълен абсурд. Никой биологически вид не пие мляко до края на живота си. Пораснал си край. Не ти трябва мляко. Единственото полезно мляко за нас е майчиното мляко и то само докато сме бебета. Кравето мляко влияе пагубно за човешкия организъм. То се обработва изключително трудно. За да се усвои кравето мляко е необходимо да има специален фермент, който се нарича ренин. В телето се образува този фермент и затова млякото му подхожда.